Не става. Не става. Не иска пък сега да стане жената. Браво! Иска средата, не иска да говори. Ма не иска да седи. Ами аз знам, че Георги Парцалев винаги ви е интересувал и той наистина беше много интересен партньор, много интересен човек. Всички мислеха, че той е много весел, а това не беше верно. Парцалев беше даже тъжен. Но това го казваше, това го държеше в себе си, пазеше го в себе си. И понеже имаше много хумор, той се радваше на този свой хумор и обичаше винаги да го предава и на хората, така да го показва пред хората. А на мен се ми се караше, че когато сме заедно в кола, аз винаги се прикривах на задната седалка, седях той на първата и всички го познаваха, махах му и той вече умираше от кеф, че му маха. А пък аз се криех отзад с някаква дрежка. Аз се дразнах от това. Беше ми неудобно. Той се ми се караше. Ко се криеш, ко се криеш, показваш това. Покажи се на хората да те видят. Аз някак си не успявах това да го правя. Както и да е. Имахме концерт в Видин. Но в един много леден януарски ден. Леден, толкова леден, че земята беше ледена и ако стъпиш, се пърдариш и падаш. И нашия концерт беше сутринта. Някъде към обед, така най-късно. И трябваше веднага да хванем влака, за да се намерим в София, тъй като имахме вечерта много тежко представление. Добре, ама Парцалев обичаше много да спи. И като спи, никой не можеше да го събуди. Пожарната не можа да го събуди. Беше, не знам как спи този човек, бе. Спи, като умрял. И свършихме така, започнахме концерта. Чакайте, къде е така. Концерта мина. Защо трябваше... Не е свършило. Най-смешното е, че хората ми изсмяха на тъпотата. Да. Спахме там, в Видин и трябваше да пътуваме сутринта с единствения влак Видин-София. Аз и се събудих на време, станах готова, закусих, чакам го, няма го никакъв. Викам, какво става с този човек, да вика, той спи. Ама той не може, вика, може да спи, бе. Той трябва да става, защото влакът ще тръгне скоро, ние нямаме после начин как да стигнем в София. Отдолу под нас е всичко лед. И да почнах да го чукат на вратата. Не, спи си човека и пет пренда. Викам, Боже, пожарната ли да вика, какво да правим този човек. То времето мина, влака си тръгна, видяхме му опашката на влака и малко след това той се събуди. Какво става, ама?
Викам, ко става, ще спиш тук на леда. Ще видиш, викам, като вълнат, викам сега. Как може да спиш така, като някой таласъм, бе? Може да събудиш, ние тук съборихме хотела, тук където спиш, ти не ставаш. Сега питам те как се намерим в София. Спокойно, ма се намери начин. Добре, бе, кога да видим какъв ще е начинът. И казаха ние едни хора така, вижте какво. Влакът тръгна, верно, но на гара Димово той стои доста. А дано този път да се е позастоял повечко. И ако успеете да го хванете, ще се намерите на време в София и ще успеете да си изиграете ролите. Взехме такси. Стигаме до гара Димово и обаче бариерата пусната, влака вече тръгва и ние помолихме шофьора на таксито да чака, платихме му и му казахме да ни чака, ако случайно не можем по някакъв начин да се метнем в движение. Нямаше друг начин. Викам, с тебе ще се вгоним в София. Той вика, много е заредено. Като е заредено, ще ни умрем и двамата. Ще ни погребат заедно. И прескочихме ние бариерата, която беше пусната. Влака вече тръгнал, ние като полека, върви по-бавничко в началото. Ние тичахме по релсите и успяхме да настаним преди него. И започнахме да махаме с ръцете, да спира. И веднъж той се подава, машиниста се подава по пророчето, учуден, кои са тия нахалници, дето така нахално дават сигнали да спирам. Обаче той напозна. Вика Парсалев и Мотахова и спря влака. Качиме се ние на влака, той ме бута отзад, защото винаги знае, че аз винаги се крия от публиката, никога не... Много... Не знам такава бях, сега не съм такава. Той ме отучи и качвайки се по стълбите на влака, той взе да ми мърмори. Видя ли като знае това какво значи? Кой друг ще спре влака, освен аз, цима? Като те видяла да се криш, ще те изхвърля от колата. Няма прошка този път. И наистина, аз се поправих. Започнах да махам аз. И разбрах, че наистина той беше прав човека. Защото в края на краищата, ако не бяхме известни, значи кога ще... Как се постригват мравките. Изпълнен с много чувство за хумор, но беше и сантиментален. Беше и сантиментален човек и много често плачеше. Викам, защо плачеш? Бе, няма да кажа, сещах се за някои работи. Ти ще ми се смееш сега. Ти си подигравщийка. Викам, ще ти се подиграеш, що плачеш, ако не ми кажеш, защо плачеш. Той се сетил, че кой си умрял и плакаш. Такъв човек беше и сантиментален. И вие сте гледали сигурно филма му, където играе той там, този войник. Такава роля... Какъв се каже филм? Аз... Тримата от запаса.
че излезе този филм, защото публиката вижда всъщност, освен че беше актьор, преди всичко комедиен, но се показа, че е и много драматичен артист. Той беше голям артист, ма не знаеха да го ценят тук хората. Сега го ценят, като го няма вече. Уважаеми дами и господа, това беше само една малка част от биографията на Стоянка Мустафова.